разбива полета и става моят тежък като лента. Но какво ще стане, когато Иви дойде и говори за глупостите отново и до мене пак ти MC Nosdev, който не иска да говори повече, защото много му се измори устичката, за да се прави на маничката. И ето го там, положението става критично, направо прагматично, фенотично, направо фенофталеично, като будите хора, които обясняват назад и напред какво трябва да правиш, за да не бъдеш на смет. Но какво ще стане след това, когато ти дойде музата и какво става сега? Влиза цимента и когато почне да лети, той ще почне само да парди, да гроти като кравата на лудите хора, да говори глупости на баба си, след като излезе от къщи, говори така за глупостите, които се случили през деня, дано не ми докосва само, че е пияното, защото ще го напием като пияното. Казва, че съм някакъв убиец, някакъв предливец. И сега отварят испански подаръци, откъде са дошли, ама не знам, но какво? Дали ще ми направят леглото на погроми, дали ще стане някакъв трон. Но аз съм като Мегатрон, луд патрон. Но след това ще започнем да говорим за глупостите, които ще се случват на деня след това, когато започнам да си гледам главата, какво ще се случи след това на класното, за да мога да изкарам оценка за приложното. За какво ще се случи след това, никой не знае, само ще си мечтае, само ще говори за неговите си работи, само ще мисли, само ще чуди какво ще се случи. Но заради това има прасета навсякъде, нали така, дара словата. Много минавате така, като пълните чушки минават отстрани. Става страшно, нали, като стробери, когато говори зад гърба ни с приятелки. И какво не стана след това, когато времето ни мина и сме отново в кота. И академията зове някой други даже в ласкаджиите, а пълните чушки какво се случва? Никой не знае, но не трябва да узнае. Затова сме там някъде и говориме с глупостите на хората. Какво ще се случи с природата, като човекът, обществото, човекът и природата. Хората се размножават като породата. Някакви питбули, по-скоро причина питбули с малки чихуа в главата. Мозък е не голям, но идеята е банана като срам. Но какво ще стане след това, когато затишното дойде и всичко става в къта отново пълни с война. Положението е критично, право прагматично, лудо като каратично. И золото на цимета влиза на стейджа, прави всичко ето така много лесно. И минава се време, Nosdev ме гледа се, но съм неко време. И какво ми казвам, кадърбител чип, някакви щуроти. За кого е стробери? Не знам, но Nosdev трябва да му, защото понякога ме изкарва като бива врана, като врява, като някаква врява врана. Луда, като вратата нужна, да ме заключи преднужна. Но сега става е така, тишината обзема света. И сега да чуеме нещо. Кадърви очи! Аз не се за мене, нали? Положението влиза е така много страшно, нали? Ето го и битиката, кета му се вижда в картинката. Това се страшен, много прекрасен, направо ти иде да го праси се едно като Омар, който си го взял в Гърция, в своя ван, като таван.